Какво става, хора? Аз съм CKT HD и с мен днеска е... Здравейте, хора! Аз съм Ванката. С малко с 10 секунди закъснение Ванката се тича снима с мене. Така че това е Ванката. Днеска ще правим клип заедно. Той има канал, така че ще ви дам линк в описанието. Също така в края на клипа ще ви излезе. Искам да ходите да се абонирате за него. Приятелче иска да събере и той абонатчета като мене, понеже аз имам много с 400. Така че днеска ще изиграме един матч от кооп. Ще цъкаме заедно двамата, да видим, ще успеем ли да победиме. Също така в неговия канал направихме клип как играем пак кооп. Но този път с Реал Мадрид, така че мога да ходите да го видите. Аре, Ванка, аз червеното ли съм? Червеното си. Да, постигна. Вече нищо не виждам. Първия, Иване, вкарай. Абе, вкарай, бе, момче, бе. А то пък как ще изпусна? Абе, Диего, бе. А, то ме хвана. Коса лекичка, така. И така става. Айде, бе, Диего. Диего, бе. Кажи ми, как ще му иде на газа? Факт, идиот. Ау, Матич показва техника. Кой е това, бе, човек? Абе, Фабрегас ли това? Защо е толкова бавен това, бе? Айде, Азар. Айде, да, човек! Той опа ще изчисти от голината. Поне на Матич не мога да му вземат. Не, браво, бе, Канте. Идеален пас. Канте, Рибока. Дай на Рибока. Ехе, фал. Уилям ли ще я бие? Уилям, ого. Та, мисля, че трябва да я зашива. Айде, Уилям. Е, греда ли шот? Греда ли беше това, бе? Да, бе, греда. Аре, бе, аре, бе, Иване. Ето го, бе. С кой вкарах, бе, с пеликоета? Не, Матич. А, Матич, ого, леле. Щом с това дърво го вкарах. Англиче, човек, 2 метра и телеграф. Идеален пас. Виж само как ти отворих. И Диего Барзако. А, я гледай, лош бил. То Фабрегас леко е партина. Майко ми, о! Сетих се за Бабатунда. Да, леджен. Стой тъмно да пихме топ. Ние ги убиваме, бе. Къде е са Фабрегас? Излизай. Педро влиза. Бачуай, ще го вкарам. Да, бе, гледай го. И чай да го е страхотен. Чай, айде, не, Матич го става, че е голяма фигура. Ей, Бачуай, татка. Това е друго нещо. Ау, е бати пас. Ей, баци майката. То, да, бе, бати пас. То, Джака. Той топа, Джака, топа най-слабия футболист. Той е много бавен на 40 стрели, колко пейс там. Да, я го знам, той то... Изобщо не знам жив ли е, къв е. Той толкова играе в Арсенал. Бе, дай му на Мичи, той ще оправи, бе. Дай му я на Мичи, бе. Това не го очаквах, обаче. Е, не го очаквах. Е, тук сега трябваше да стане интересно. Как не може да излезем? Е, що ме спанава, Иване? Иване, защо ме спанава, човек? Един и същи гол, защо ме спанава с Мазимов? Моля ме спънеш. Я ли го тия, като ни караха гола, мамче, че какво направи, бе? Кей, го знам какво направи. Аз бек с него, ти ме спана. Топ, че аз се варгаме, мамче. Ето ме. Много, Матич. Матич показва техника, завиши. Ох, мале, вкаря, не я изпускай, Иване. А, Иване, какво правиш, бе, човек? А? Ай, какво направи, бе, ти малумен ли си, бе? Трябваш, бе, вкарай, бе. Какво правиш сега, какви ги дърпаш така, какво правиш? Давай! И какво давай? Аз на корнер съм уникален. Е, виждам.
Аре бе, Мозес. Опа. Идеална. Взимаш. Айде бе, цъкни му кръга, че ще я вземеш. Аз, защо си мисля, че му цъкам, бе? А тия па само ми тичат 100 тилолка, те сега ще му щупа краката. И центрират чак. Те центрират на Алекси Санчес, както искаш. Няма да издаваме тайни от вчерашния клуб. Моя бъде да ги гледат. Само в канала на VoltageD. Педро, той не е от най-бързите, ама има на Acceleration. Не, не. Да, перфектно е. Но той Матич се си кола за това. Той Матич докато заходи и то... А, ей, това е, бе. Яре да те видим. Оле-ле, повече няма бие шоу. Майко Азар повече няма бие фау, бе, аз. Аз съм си много добре с това. Охо, Педрито! О, то как ме резна! Педрито, карай ават! Е, няма как ме, как ме кара просто. То, видя ли как ме резна, бе? Видех. Айде, мято! То ми ще ти кратат. Педро е уникален футболист, аз на Ultimate имам 85. Не сам, бокс. Не, бокс, ама е вътре. Печели Педро. Е, така се центрира с мен. Е, така се центрира. Виждаш ли как се центрира моето момче, да ти кажа само. Трябва да научиш на тя, аз не знам. Е, то е много трудно. На първа града с всичка сила и там винаги има кой да отклони. Аз как го научих това постоянно вкарам от кора. Кинио си това е. Доспех. Абсолютно доспех. Исках да направя такова, да скромно да си я прибере нещо, ама не стана. Аз ли ще я бия? Ей, ти ли ще я бия? Е, това е, момиче. Абе, копни му, бе. Абсолютно. Тия пичваше лефтвата. А, с това е много гамо кефе, не бе, за какво се кефиш така? Ей, какво е, гледай как съм метнал върши съдят. Да ти тъпто. Браво, бе, момче. Търце, кама, трябва да си направя реклама някакво. Не, напри аз, аз това ще го махна. Кое ще ма? Ще го изрежа от клипа. Гледаш, он ми я даде, лакоме. А, исках Педро да вкара, но ви не е. Центрирането, гледаш, е, тази няма стане. А какво няма стане, е тия? Тишка, ще няма стане. Тишка, абе, аре, бе, тапа, ма. Бак, глупа. Ей, това шо не мина така. Дай ми я, бе. Аре, Мичи, моето момче, вкарваш я. Ей, е като за края на клипа на матча. Добре. Еми хора, това ще е всичко за този клип. Надявам се, че той ви е харесал. Както ви казах, ходете, се абонирайте и вижте клипчетата. Също така, както ви казах, имаме клип в канала на Иван заедно, така че отидете го вижте. Това ще бъде всичко за този клип от мен, Иванката. Чао, чао!